Все повече новозаразени с COVID и още области в червената зона. Ще бъдат ли затегнати мерките и какво реши кризисният щаб за една от най-засегнатите области – Бургас? Памучните маски са най-ефективни срещу заразяване, според американско проучване. Защо известният британски телевизионен водещ Пиърс Морган се раздели с работата си след интервю на Хари и Меган Маркъл пред Опра Уинфри? Здравейте, особените новини по света и у нас. Нови 3502 души с коронавирус в страната за денонощие. От направените тестове над 20% са положителни. Осложнената епидемична обстановка в страната наложи мерките на места да бъдат променени. В Бургас втори ден обмислят дали да затегнат рестрикциите. В града пристигна и здравният министър, който е на място за да се запознае с обстановката повече сега от Давид Сукнаров. Добър ден. Здравейте! И към този момент все още заседава противоепидемичният щаб в Бургас. В момента тук в сградата на общината и здравният министър. Сред предложените мерки са маските на открито да станат задължителни, както учениците от 5 до 12 клас да преминат на онлайн обучение. Директори на болници признават, че натискът през последните дни към лечебните заведения е висок. Над 90% от леглата са запълнени, с заповед от вчера са разкрити и още. Повече подробности очаквайте и по-късно в емисията. Да, имаме готовността да включим и изказването на здравния министър. Благодаря на Давид Сукнаров за тази информация. И към обстановката в София за последните 24 часа само в столичната болница Света Анна са постъпили 39 COVID болни. А вчера заради наплива се е наложило да преобразуват още една клиника в COVID отделение с 35 легла, съобщи в сутрешния блок на БНТ директора на болницата доктор Славчо Близнаков. Общо болните от коронавирус в тази спешна болница са 215, като 15 от тях са в реанимация и 11 интубирани. Доктор Близнаков смята, че спешните лечебни заведения са готови да се справят с увеличаващия брой болни с коронавирус и увери, че въпреки наплива спешните случаи с други заболявания няма да бъдат пренебрегвани. Големият брой болни с COVID, които постъпват и запълват леглата в нашите многопрофилни и спешни болници, като военна болница Пирогов, Света Ана, означава, че се затруднява и другата дейност. Всъщност затова са спрени плановите операции, защото екипите са разкъсвани между спешните травматичните случаи и COVID болните, а тези екипи не бива да се смесват. Така че натиска е не само за COVID легла, а изобщо за дейността на болниците като цяло. Затруднява се и организационната дейност. Нито един човек, който е с живото застрашаващо състояние, няма да бъде оставен без медицинска помощ. Естествено, може да бъде отложен с ден, два до седмица, но така или иначе, ако се налага, той ще бъде прият и ще бъде обслужен. И сега отново към Бургас и решенията на кризисния щаб. Там да чуем здравният министър, който е на място. Важното, което искам да кажа е, че имаме нарастване на повикванията в спешна помощ с 30% и около 40 до 50% от повикванията са за пациенти, които са с COVID инфекция. Мерките, които бяха обсъдени днес на общинският щаб с кмета господин Николов, с директора на РЗИ доктор Паздеров и представителите на лечебните заведения, след обяд ще бъдат предложени и обсъдени на областен щаб, като основната част от тях е свързана с намаляването на работното време на заведенията до 22 часа вечерта, ограничаване посещението на учениците от 5 до 12 клас на училище, извеждането им в електронна среда от 5 клас нагоре за 2 седмици. Обсъждахме мерки, които са насочени по отношение на носенето на маски на открито, също така ограничаване на масови мероприятия на открито и на закрито, също мерки насочени към посещенията на фитнесите и моловете. Тези всичките предложения ще бъдат разгледани на областен щаб и до края на деня се очаква да има заповед на директора на РЗИ.
Чухте здравния министър Костадин Ангелов, който е в Бургас, но още от решенията на кризисния щаб в града очаквайте и по-късно в емисията. Столичният кмет Йорданка Фандъкова ще предложи на Софийския щаб всички ученици от 5 до 12 клас в София да преминат на обучение в електронна среда за срок от 2 седмици, от 15 до 26 март включително, както и намаляване на работното време на всички заведения за хранене и развлечения, в това число на ресторантите, в хотелите и игралните зали, до 22 часа за периода от 12 до 26 март. Това се налага заради рязкото увеличение на броя на заразените с COVID-19. А в Пловдив и областта над 1200 стават отново леглата за лечение на пациенти с COVID в болниците. С решение на кризисния щаб се възстановява капацитета на отделенията, който беше развит по време на втората вълна от пандемията в края на миналата година. Плановият прием и операциите в Пловдив на този етап не са спрени, но са прекратени с вижданията в болниците. В болница Свети Мина в Пловдив от няколко дни COVID сектора отново е разширен. Леглата там от 30 са станали двойно повече. Броя на пациентите също върви нагоре и вече една трета от капацитета на отделението е запълнен. Затова съвсем резонно е увеличаването броя на леглата на 60, за да имаме такъв буфер, ако има още раз на заболеваемостта да поемем. Плановия прием и операциите в болниците не спират. Все още картината на заболеваемостта в областта и обстановката в лечебните заведения не налагат допълнителни мерки. Има спешни операции, отложена спешност. Хирургията всичко може да стане спешно. Затова да се отлагат операции за мен е лоша работа. Всички ползват предпазни средства, маски. На всеки пациент, който влиза за планов прием, се правят тестове, така че всъщност контролът там е много по-сериозен. Всички болници в Пловдив и региона имат по два корпуса, а това позволява разделяне на потоците без да се смесват пациенти. Категорични са от кризисния щаб. Според лекари, лечението на COVID-инфекции сега е по-добре обезпечено от вакцинирането. Тръби се много за тези имунизации, няма редовно ритмично снабдяване с ваксини. Оттам също се провалят и зелени коридори, иначе като идея добре се замисли някои неща. Най-големите притеснения на областния щаб в Пловдив са свързани с интензивното лечение на пациенти с COVID. Затова 99 от всичките близо 1200 легла в болниците са определени само за спешна помощ. Още 103 легла са оборудвани за лечение на тежки случаи. В Кюстендил очаква днес решение на областния кризисен щаб дали заведенията и училищата да бъдат затворени отново. Новозаразените там към днешна дата са 49. Капацитета на COVID-отделението в болницата е запълнен наполовина. Към момента само училището в село Ръждавица е под карантина и учениците се обучават дистанционно. Броят на заразените учители и ученици обаче непрекъснато расте, казах от регионалното управление на образованието в Кюстендил. Най-вероятно по решение на областния кризисен щаб, поради високата заболяемост в област Кюстендил, учениците 5 и 12 клас ще преминат в обучение от разстояние в електронна среда, но това ще стане след решение на областния кризисен щаб. В 6-то основно училище към момента има 4 учители заразени с COVID. Според директора е наложително да бъдат затворени всички училища и обучението да премине онлайн. Може би това ще бъде един спасителен вариант за временно разрешение на и намаляване на болните ученици и учители. Въпреки че колегите предпочитат да работят присъствено, защото вече берем последствията от това онлайн обучение. Ресторантите и нощните заведения обаче са против отново да бъдат затворени. Клиенти сега почти няма, а бизнесът е на ръба на оцеляването. Трудното си стана още по-трудно. На никой нито му е приятно, нито е нормално постоянно да се отваря, затваря. Шах и паника. Лошо. В община Кюстендил днес мобилни екипи от Столичния център за спешна медицинска помощ продължават с вакцинацията на жители по селата. Заявилите желание да си поставят ваксина са над 150. Кабинетът осигури 105 милиона лева за изплащането на добавката от 50 лева към пенсиите за месец април на всички пенсионери, независимо от размера на техните пенсии. Това са над 2 милиона и 100 хиляди пенсионери, обяви премиерът Бойко Борисов. Така че в момента над милиард вече са отишли по сметките и в българските пенсионери по време на пандемията. Над милиард. През месец април ще изплатиме и 120 лева на 392 хиляди пенсионери, които имат пенсия между 300 лева 01 стотинка и 396 лева, както е заложено в закона за бюджета за държавното обществено осигуряване.
За новата учебна година правителството отпуска и 35 милиона и 600 хиляди лева, с които ще бъде осигурена еднократна помощ за всички първокласници и осмокласници. По тази мярка няма доходен критерий, което означава, че семействата на всички близо 118 500 деца, които ще бъдат записани в първи и в осми клас, ще получат по 300 лева, обяви още премиерът. С още над 2 милиона лева ще бъде подпомогнато изграждането и ремонтните дейности на детски градини и училища в цялата страна. Нощ на протести в Атина. Няколко хиляди души се събраха в един от кварталите на гръцката столица заради полицейско насилие по време на арест на млад мъж преди дни. Напрежението бързо се покачи и се стигна до сблъсъци. Квартал на Ясмирни в Атина заприлича на бойно поле. Коктейли Молотов летяха към полицаите, които пък отвърнаха на демонстрантите със сълзотворен газ и водни оръдия. Напрежението на планирания като мирен протест бързо достигна точка на кипене. Около 5000 души се събраха в гръцката столица на демонстрация срещу полицейското насилие. Поводът – побойнат младеж, арестуван преди дни. Според органите на реда, младия мъж е отказал да сътрудничи и е нарушил противоепидемичните мерки. Кадри, разпространени в интернет обаче, показват привидно непредизвикан с нищо побой с палки от страна на полицаите. По случая вече тече проверка на прокуратурата, но това не успокои напрежението сред жителите на квартала, които се събраха пред местното полицейско управление. Около 200 души се опитаха да штурмуват сградата. Пострадали са 4, сред които и един полицай, който е с опасно за живота след удар по главата с камък или друг тежък предмет. Тези сцени на насилие, на които станахме свидетели в Атина, не бива да се повтарят. Трябва да си извадим поуки от факта, че един наш сънародник, един млад полицай, е с опасно за живота. В моменти като този е необходимо да бъдем по-спокойни и умерени. Обръщам се към младите хора, които са предопределени да създават, а не да разрушават. Заслепени от гнева си не можем да постигнем нищо. Мицотакис обвини предшественика си Алексис Ципрас в безотговорно поведение заради призивите му към гърците да излизат на протести в момент, в който в страната има пик на нови случаи на COVID-19. Гръцкият парламент се събира днес на заседание, за да обсъди зачестилите случаи на агресия по време на протести. От днес в Република Северна Македония в сила полицейски час за срок от 2 седмици се ограничава движението по улиците без уважителна причина в часовете от 22 до 5 сутринта. А в Испания днес трябва да решат какви мерки да бъдат въведени в дните около католическия Великден. Здравните власти настояват от 26 март до 9 април да бъде забранено придвижването на гражданите между отделните региони. Правителството на Педро Санчес се опасява, че ако тази мярка не бъде въведена, ще се повтори ситуацията около Коледа, при която събиранията на хора доведоха до ръст на заразата. Памучните защитни маски са по-ефективни и предпочитани пред синтетичните материи срещу заразяване с коронавирус. Според ново американско проучване, влагата в човешкия дъх повишава ефективността им с около 35%. При преминаването си през маската, микроскопичните частици набъбват от влагата, абсорбирана в памучните влакна и се отлавят по-лесно. Тествани са различни двуслойни маски. При влага, филтриращата способност на 9 различни памучни тъкани е нараснала от 12 на 45% или средно с 33 на 100. Синтетиката, включително на елон, полиестер и вискоза, не задържа вода и се представя по-зле от памука. Професионалните медицински маски и респиратори номер 95 се представят еднакво добре при ниска и висока влажност, констатира американското изследване. Чили е новият първенец по темп на вакциниране. Южноамериканската държава изпревари Израел по поставени имунизации на глава от населението. От 18 милиона души, близо 4 милиона и 200 хиляди чилийци вече са с вакцина срещу COVID-19. Това е малко над 21% от населението. Чили успя да сключи договор с Китай за препарата Синовак и бързо получи над 34 милиона дози. Въпреки добрите показатели на вакцинация, броят на заразените в Чили остава много висок, с понад 5 хиляди заразени дневно.
И още за отзвука от интервюто на принц Хари и Меган Маркъл пред Опра Уинфри, популярният британски водещ Пиърс Морган подаде оставка след язвителни коментари по адрес на бившата актриса. Морган, който е сред лицата на най-гледания сутрешен блок на острова и преди е правил противоречиви изказвания по адрес на съпругата на принц Хари. В деня след като беше излъчено интервюто, обаче той и негов колега синоптик се скараха в ефир, а причината, според Морган, нито една дума от казаното от Меган Маркъл не е истина. Когато беше обвинен, че е расист, водещият напусна студиото по време на ефир и се върна едва след 10 минути. Часове по-късно от телевизия ITV обявиха, че се разделят със своето знаково лице. Внесоха обвинителния акт срещу Виктор Делигълъбов, който в средата на юни миналата година прегази и рани тежко служителка на синя зона в Самоков. По време на инцидента Делигълъбов е бил другиран зад вулана. Иво Никодимов следи случая. Включваме го сега с детайлите. Добър ден, Иво. За какво точно ще бъде съден Делигълъбов? Добър ден. Делигълъбов ще бъде съден за причиняване на тежка телесна повреда, при това умишлено. Прокуратурата оправдава настояването за това, че в условията на умисъл е извършено престъплението, тъй като Делигълъбов е управлявал автомобил, който е имал камера за обратно виждане при движение на задна скорост, както и работещ парктроник. Тоест, освен това, както си спомняте, инцидентът е станал и в светлата част на денонощието. Тоест, Делигълъбов е можел да види, че зад колата му има жена, която той прегазва. Въпреки че той е прегазил жената, въпреки че е могъл да види всичко това, което се случва, той е продължил да кара и е минал през нея втори път. Всичко това е съчетано с наркотици, с употребата на наркотици преди да седне зад вулана, стана повод прокуратурата да твърди, че в престъплението, което Делигълъбов е извършил, има умисъл. Чуйте защо още. Тревожен е факта, че зачестяват престъпленията по транспорта, извършени след употреба на алкохол или на наркотични вещества. Прокуратурата продължава да настоява да бъде съответно наложено освен наказание лишаване от свобода за този вид престъпления и отнемане на моторното превозно средство в полза на държавата, независимо чия собственост е то. По този начин ще се въздейства превъзпитателно и освен на извършителя, считаме, че ще се въздейства и на другите членове на обществото. Иво, каква присъда може да получи мъжа, ако бъде признат за виновен? Ако бъде признат за виновен, Делигълъбов може да получи от 3 до 12 години затвор. Най-вероятно прокуратурата, след като внесе обвинителния акт, ще настоява за максималното наказание. Иво Никодимов, благодаря за тази информация. Трети ден продължава издирването на баща и син от казанлъжкото село Копринка. 28-годишният Божидар Ангелов и 5-годишният му син Ангел са в неизвестност от 5 март. За последно двамата са видени пред магазина в центъра на селото. Били са с лек автомобил без регистрационни номера, който е засечен за последно от видеонаблюдението в края на населеното място. Оттам следите им се губят. Вчера двамата бяха издирвани с дрон и днес търсенето им продължава, като полицията ще разшири периметъра на север към Стара планина и в двете посоки на Средна гора. Той беше вкъщи с колата, качил се в колата, взе малки, аз питал го къде отива, той каза на магазина. Викам, добре, айде прибери се, викам прибери се, че да ядем хляб, добре ми каза. И това ми беше последната оговорка с него. Повече не го видях и не ми се обаждал. Родители на деца с рядкото заболяване преждевременен пуберитет сигнализират, че от месеци в аптечната мрежа липсва важно за тях лекарство. Без хормоналния медикамент осложненията от болестта могат да бъдат сериозни. Ранно спиране на растежа и тежки емоционални проблеми. Децата у нас, които страдат от това заболяване, са близо 50. 9-годишната Теодора от Варна е едно от децата с диагноза преждевременен пуберитет. Болестта се проявява преди 3 години, а лечението е хормонално. Проблемите на родителите започват миналата година, когато Националната здравноосигурителна каса спира изплащането на лекарството, което няма заместител у нас. То няма и код към НЗОК, но в същия момент е включен в позитивния лекарствен списък. Ако нямаше никакъв продукт за лечението на това заболяване в позитивния лекарствен списък,
НЗОК щеше да ни заплати разходи да си го закупим от чужбина. Родителите са принудени сами да купуват лекарството от съседни страни. Медикаментът обаче се прилага един или два пъти в месеца, а цената му е близо 200 лева. За много родители сумата е непосилна, тъй като лечението продължава с години. Ако децата с диагноза ранен пуберитет не приемат лекарството, последиците за здравето им са тежки. Това води до нисък краен ръст, психологични и хигиенни проблеми, по-кратък фертилен период и в много голям процент развитие на яйчникова поликистоза. Родителите на деца с тази диагноза настояват за бързо решаване на проблема. Всички тук има някакъв на държавно ниво проблем, който обаче ни не можем да познаваме. Нещо пречи да се намери разрешение. От Министерството на здравеопазването обясниха, че лекарството липсва в аптечната мрежа заради производствени проблеми на фирмата-производител. За да не остават пациентите без лечение обаче, Националният съвет по цени и реимбурсиране на лекарствените продукти преговаря с друг доставчик на медикамент от същата група. В момента е в ход процедура за одобряване на лекарственият продукт, след което той ще бъде разпространен в аптечната мрежа у нас. Зачестяват случаите на риболов с електрошоки и специални въдици с куки в река Дунав. Този улов е забранен, защото наранява рибата и се отразява неблагоприятно върху популацията й. Залавянето на бракониерите обаче е трудно, казват от Агенцията по рибарство и аквакултури. От 2 до 4 хиляди лева е глобата за риболов с непозволени уреди. Но бракониерите рискуват, защото така уловът е по-голям, въпреки че немалка част от рибата остава в реката ранена или мъртва. Залавянето на нарушителите обаче е трудно. Корим, крием се, залягаме, наблюдаваме отдалеко. Но в момента, който не видя нас или гранична полиция, всичко бива изхвърляно във водата и по никакъв начин не може да докажем, че това лице е извършил. Лиманът на русенската корабостроителница е едно от местата, където са засичани бракониери. Това са места с ями, където рибата се групира, особено толстолоб, и се използват забранени куки, специално без контри, без тръв, без нищо. Може да закачи днеска 5 риби и може да удери още 20. Тези риби почват да място, да заразяват останалите риби, да се разболяват. Рибарите, които редовно идват на лимана, казват, че често са виждали нарушители. Ловят промишлено количество. Тук в лимана е забранено също с мрежи, обаче пущат мрежи. Най-вече се хващат големи екземпляри, които естествено имат по-голяма популация. Повече хайвери се хвърлят, повече риба се размножава. В момента по река Дунав не може да се лови разпер, щука и бяла риба. Очаква се забраната да бъде удължена до края на май, за да съвпадне с разрешението за улов на рибите, които се размножават през пролетно-летния сезон. Погледи към времето и влошената метеорологична обстановка. С повече информация за обстановката у нас в студиото вече Ева Кикерезова. Здравей! Добър ден! Оправдават се очакванията за сериозна валежна обстановка и от дъжд, и от сняг. При последните измервания в 11 часа днес най-дебела е снежната покривка в Монтана 14 см и Враца 9 см. До полунощ сняг ще натрупа във всички райони с обявен код жълто, с изключение на област Варна, където се очакват проливни валежи от дъжд. В комбинация с силния вятър в Предбалкана, Лудогорието, както и по планинските проходи ще има виелици и условия за навявания. Валежите ще продължат и утре, а подробностите за времето след малко в прогноза. Благодаря, Ева. Ще ги очакваме. Преди обаче за финал ще покажем нещо красиво от Венеция. Танго под вода. Впечатляващите кадри са заснети в най-дълбокия басейн в света на дълбочина от 10 метра. За да бъде завършена красивата хореография, е трябвало танцорката да направи над 300 гмуркания. А както се вижда и от кадрите, усилията са си заслужавали. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. От екипа на новините, приятен ден, довиждане!